Скъпи приятели, между нас има човек, който ни представя да търси верните решения, независимо от какви ситуации го поставя живота. За да се чувстваме днес по-свободни, по-сигурни и по-демократични в нашата република България, той има немалък принос. Уважаеми госпожи и господа, представяме и лидер на БСП и президент на ФЕС, господин Сергей Шешев. Не ги ме изпори, не ги се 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 изпори,
искаме България да се промени в много трудна среда, кабинет, парламент, работят за всеки ден, работят за тази промяна, която много искаме, да се различат икономически интересации от по-държавното управление, да започне държавното управление. Да помогнем на пенсионерите, на малките деца, на хората, които имат възможност да ги имат. Работим за това да има отново най-сетне печелите с пенсионерите на работни места. А много хора ще бъдат безпостойни, да издържат своите семейства с пари за работен и счастен труд. Някой задава кредитуват се на негово действие. Искат да попитат тези най-красиви и политически лидери и представители на институции и медии. Защо чакаха 4 години? Не ви беше срамно. Бяха се събрана на Борисов и Цветанов. Носите и ви отговорността за това, когато докарахте България. Скъпи приятели, имаме нужда от вашата подкрепа. Защото много хора са смутени. Ако се гледат телевизиите, може да се помисли, че цяла България е тук държави не бъде. Докато виждаме 200-300 души, които се държат много често поведени, а върна, не си сме да кажа. Готови си да дълги бъдани всеки. Всеки до права на земята. Ние чуваме различни бъдани. Но искаме всички да чуем и тези десетки хиляди български граждани, които са тук. И още са стотици хиляди, които са на кабинета на човека. И много повече. Така ли? За да има премиер, силата да осъществи нужните промени. Той днес се нуждае от нашата подкрепа. Искам да му я дадем, да заявим подкрепата за кабинета на Орешарски. Искам много категорично да кажа на вас, че не шли сме с мисли. Oh!